Здравейте, пичове! Аз съм Ростислав Макарев и съм собственик на Buckpin Tattoo Studio. Днес набързо и нагледно ще ви покажа как провеждаме подготовката за татуировка и набързо ще ви покажа и процеса на татуиране. Надявам се да ви хареса и ако искате да се запишете час с мен, знаете точно какво да направите. Отдолу в описанието на клипа ще оставя и моя профил, и профила на студиото. Живи и здрави и приятно гледане! Най-важното, което е стерилизация на абсолютно всеки материал и на абсолютно всичко. Започваме, разбира се, като наденеме ръкавиците. Взимам малко по-малки номера, така че да мога да усещам самата машинка всеки път. Са малко по-трудни за слагане. Започваме с стерилизация на кушетката, след това започваме с стерилизация на машината. Масичката, която ще използваме като работна и абсолютно всичко останало, което влиза в употреба по време на татуировката и процеса на създаването ѝ. Така. Обичам най-вече винаги да си оставям по, както се вика, метър, метър и половина, 2 до 3 според зависи. Винаги ми остава кухненска ролка и никога не я изхвърлям само единствено поради тази причина, защото сега в момента си издърпвам един голям лист, останалото поставям на страна и с този лист в момента започвам стерилизацията. Стерилизацията се извършва по следния начин. Тук съм си направил една смес, която е специален препарат точно за такива повърхности, за да може абсолютно всичко да е максимално стерилно, максимално хигиена и така нататък. Оставяме това на страни. Най-важното нещо, за да може да бъде най-приятен процеса на татуировка, ръкавиците винаги да се сменят. Никога не се пипат едни и същи неща с един и същ чифт ръкавици. Сега в момента оставяме кушетката на страна да изсъхне хубаво и след това продължаваме. Следният начин, по който можеш да си стерилизираш и да опаковаш машината. Реално погледнато аз работя по съвсем различен начин. Опаковам самата машинка преди всяка сесия, преди всяко слагане на иглата или депозиране на боя. Машинката се стерилизира от ръкохватката до края на ръкохватката. Роторна, който е отзад на самата машинка, който задвижва иглата и така нататък, не се стерилизира, а просто се покрива или с някаква или с фейсбек, както се казва, или с нещо, което реално погледнато няма да има допир до самия ротор. Така, за дневна част използвам съвсем друг препарат, който реално погледнато ползвам също докато татуирам, но също така ми доставя доста стабилна стерилизация на самата машинка и нямам абсолютно никакви проблеми и не се стига до инфекции и тем подобни неща. Така, след това опаковаме машината. Предварително съм си нарязал малко стреч фолио, което ми помага много за тези моменти, реално погледнато, защото, както се казва на днешно време, повечето неща са доста скъпи, но ние татуистите реално погледнато не пестим от абсолютно нищо. Но това е за момента, с това разполагам, с това ви показвам точно как го правя с това нещо, с този материал. Така. Това нещо трябва да е максимално напълното. Точно по този начин да няма сгъвка. Така. След това започвам да си правя грип ръкохватка. Както виждате, самата ръкохватка не е толкова голяма, затова правя ръчно измислена ръкохватка, която отново върши доста стабилна работа и доста, честно казано, съм доволен от този тип работа. Пакова се цялостно. Гледаме да е максимално стегнато, за да може след това, ако се наложи иглата да изпъква повече или по-малко, да може да се върти самата ръкохватка.
Взимаме си една ластичка. Да максимално стегнато и да е като държач. Така. Още един слой ще направим отгоре, за да е по-дебел хвата. Да мога да се мобилизирам по време на работа, да няма криви линии и така нататък. Реално погледнато, това е, както се казва, един съвет към те първа започващите татуисти, които искат да се развиват в тази сфера. Най-добре вместо да давате луди пари за ненужни материали, които в началото все още няма да ви трябват и така нататък, най-добре ползвайте този метод на работа. Би коствало много по-малко и би ви свършило много по-хубава работа, и същата по-точно, която би ви свършила и с еднократните грипове. Това не ми се вижда. Така. Ползваме самозалепващ бинт. Аз предпочитам по-малкия бинт, защото е по-компактен, по-лесно се увърта около самата машинка и така нататък. Сами ще видите сега. Стяга се колкото се може повече. Не бяга самия хват. Или поне аз така съм свикнал да го правя. Предната част от грипа е най-важна. Но ми е много по-удобно да работи с по-дебел преден край на грипа, защото реално погледнато самата ми ръка е много по-стабилна, няма разминаване и така нататък и така нататък. Взето това е грип. Дебел, супер. Когато и да опънете, той си е тук, пръстът си влиза, цялата ръка ви е стабилна, дърпате си линията без абсолютно никакви проблеми. Да. Също така, тези неща може да не ги изхвърляте при идеята е, защото това нещо се късва тук с ножицата, дебелява се, слага се отново на ръкохватката, запечатва се дали с хартиена тиксо, дали с ластичка или нещо от този род и отново може да си работите и може да го ползвате като допълнително дебеляване на самия захват. Така. Следващото нещо, което започваме да правим е стабилизация на масата. Дъпваме другите неща, които са вече готови, стабилизирани, готови за работа и така нататък. Дърпваме настрани. Взимаме си отново препарата. Само да видите го тек. Пръскаме масата. Цялата масата се крие.
защото винаги има остатък от боя някъде и така нататък. Хубаво обилно се претрива, без да се пропуска, за да може да се махне не 90, не 80, не 95, 100% от боята и така нататък, която е полепнала по масата и така нататък. В моя случай, понеже аз самата маса всеки божи ден след сесия я чистя, нямам този проблем. Така, чакай, стои да взимам личния апарат. Готвим си масата вече за работа, след като е стерилизирана напълно. Пръскаме с вода по този начин само единствено, защото е много по-лесно стреч фолиото да залепне за нея и да няма мърдане докато работите. Случай аз го правя по този начин. Да отрежа полето, задължително се занимавам да изчистя балончета и така нататък, да ги няма. Придържате хубаво да страни. Това е това нещо, не в моя случай сега в момента, както го правя. Там. Взимате си ножичка под ръка. Другото парче вече на стерилизираната кушетка, задължително на нея само единствено разполагате колкото ви трябва и тогава хващате и налагате. В случай аз това правя. Не е препоръчително да го правите това нещо на нечисти повърхности и така нататък, понеже това влиза в пряк контакт с материали, с капачки, вазелин и така нататък и така нататък. Не е желателно. Стават много инфекции по този начин, от личен опит го знам, от началото на кариера и така нататък. Като започнах да се занимавам с това нещо, го осъзнах на няколко пъти, правях тази гадна грешка, да продължавам да го правя и не завършваше никак добре. Така че не го правете. Да. Слагам само на плоскостта. Така. И вече си редите нещата, които ще ви трябват. Бутилките, която едната е с дестилирана вода и сапун, другата е с зелен сапун и отново дестилирана вода. Това са двата препарата, които най-вече ви трябва да татуирате. На второ място полагате си машинката. Даже аз в момента избързах и не направих това, което трябваше да направя като хората, така че махам всичко друго. В случай аз купувам непромокаеми подложки. И винаги с тях работя. Здравите подложката се слага хартия. Не е задължително да е така, както при мен може да късате по малки парчета и така нататък, обаче аз обичам абсолютно всичко да е изправено и да е направено както трябва, така че препоръчително е.
сферата въздуха. Отново редите си нещата. Когато включва машинката, захранването за машината и естествено клипскордата. Така, за клипскордата сега специално това е един от най-важните инструменти в машинката, понеже постоянно се влачи по земята и така нататък, и за да може да изолирате едно 80% от това, особено когато работите на по-голям проект, е най-добре половината кабел или поне една трета в тази една трета, която има допир до кожата и така нататък, да е задължително покрита с такава нейлонова турбичка. Аз в случая, за да мога да виждам точно кабела къде минава и да няма късане по него и така нататък, обвивам само единствено с ластичка. Сложите си машинката, преглеждате всичко точно. Машината вече ви е готова за работа. В случая аз съм си накъсал предварително хартия. Сега в момента следват останалите неща в процеса. Които се включват с една, две, може би три шпателки. Вазелин за работа. Директно. И последното нещо, последното, капачки за боя. В случая ще работим по цветен проект, така че 4 капачки ще ви бъдат напълно достатъчни. Отпечатващ крем. И боите, върху които ще се фокусираме днес да работим с тях. Общо взето всичко се прави, както виждате, ръкавици сменят постоянно. Не искам да нагробя, както се казва някой, обаче по-добре изхвърлете 3 или 4 чифта преди да започнете сесията, за да може да стерилизирате абсолютно всичко както трябва, но всичко да е стерилно и да има най-подходящ ефект. Така правите впечатление на клиентите. Освен това, вие се чувствате много по-комфортно да работите с това нещо, защото реално погледнато това не зависи само качеството на татуировката, а и здравето на отсрещния човек, както и вашето. Благодаря ви, насладете се сега на Хиперлапс.